Петък, 15 август. Язовир Батак. Както виждате, язовира е в окаяно състояние. Намираме се в момента в Кинаджийски залив. Всеки може да придобие представа къде е бил язовира. Ето е контрастената. Ето е водата. Като язовира заприличва на блато. Вече над 100 дена язовир Батак се източва зверски. Над 10 кубика, между 10 и 13 кубика в секунда, всяка секунда 10 кубика воден обем напускат водите на язовира. В продължение на 100 дена. В момента водното съдържание, водният обем на язовир Батак е малко над 30%, което ще рече около 100-105-6 милиона кубични метра. За сравнение, при пълен обем язовирът трябва да бъде около 310 милиона кубични метра. В повече от 3 месеца водите се изтачат зверски. Поради една или поради друга причина. Най-вероятно за енергетика. Бяхме подали няколко сигнала до Министерството на околната среда и водите. Строителните зори ни отговориха на 2 сигнала. Като с общо взето с 2 думи ни отговориха така. На водите на язовира може да ги ползваме за каквото решим и за каквото преценим. Така че ако решат, може и да го източат язовира и да го напълнят пак, ако имат къде да вземат вода. Не е публична тайна, че язовир Батак беше един от язовирите, които щеха да кандидатстват за световно първенство по лов на шаран през 2026 година. Над 120 отбора от цял свят щеха да бъдат гости на този формат. И сега, приятели, ще се събуждате ли или няма да се събуждате, а? Или няма да се събуждате? Никога. То е ясно, че никога няма да се събудите. Чакаме руски крак да стъпи тук, иначе ако чакаме на български крак, бата, се сме в гробищата. Айде, лек ден за сега. Ето ви пак хубава Софийска улица в квартал, в който струват имотите по 5000 евро.